Навън вече доста захладня, а един от любимите ми десерти за студено време е щолена. Ще започна с прясното мляко, което леко ще се загрея и в него ще разтворя маята. Ще оставя да шупне и през това време ще си приготвя останалите продукти. Ето тук имам сушени плодове, нарязал съм ги и ще ги залея с рома. Млякото трябва съвсем лекичко да се затопли, в никакъв случай да е горещо. Слагам маята и оставям за 5-10 минути да шупне. Ето в тази купа ще приготвя сухите съставки. Разбърквам заедно брашното, заедно с захарта, канелата, индийското орехче, карамфила и кардамона. Накрая щипка сол. Сега правя кладенче от сухите съставки, разтапям маслото и вътре ще изсипя шупналата мая с млякото и разтопеното масло. Маята е вече шупнала, изсипвам я в купата. Слагам яйцата и жълтъците. И разтопеното масло. Разбивам първоначално стелена бъркалка, след това ще умеся на ръка. Ето така изглежда вече умесеното тесто. Покривам купата с стреч фолио и оставям, докато си отрои обема, горе-долу 2-3 часа. Ето го вече в тасовото тесто. Сега ще го разточа и тъй като това е голямо количество, ще го разделя на две и ще направя 2 щолена. Сега отгоре ще настържа кора от лимон и от портокал. Ще наредя вече накиснатите сушени плодове с ром, бадеми и марципан. Ето така го оформям, притискам го леко и го слагам върху хартия за печене да втаса втори път, след което е време за печене. Приготвям и втория по същия начин. Ето ги вече втасалите щолени, фурната е загрята на 180 градуса и сега ще ги изпека за около 30-40 минути. След 20-та минута слагаме по един лист фолио върху щолена, за да не изгори. Допичаме го, изваждаме го и го оставяме да се охлади. Сега ги намазвам с останалия ром от накиснатите плодове, след което ще го намажа и с разтопено масло и ще го поръся с пудър захар. Накрая го поръсвам с пудър захар и е готов за сервиране. За сега от мен толкова, до следващия път.